Благодаря ви, че днес сте тук, за да отразите миналогодишното събитие, на което наистина направиха нашите колеги, състезатели, треньори и всички тези, които бяха съпричастни към подготовката на националния отбор, да направят едно невероятно състезание и наистина исторически успех. Аз нямам много да разтегам пресконференцията в някакви дължини, но е хубаво, може би, да има въпроси към състезателите, за да видим какви емоции са изпитвали те, тъй като аз съм стоял тук и съм говорил предимно за себе си преди и ми е изключително приятно да емоциите, които аз преживях в Мерсин, можехме много повече, защото не винаги се целим нали, високо, но важно е, че когато сме се събирали преди и говорим за потенциала, който има в тези момчета и момичета, вече е факт и ние сме горди, че успяхме първо да съхраним и състезатели и треньори, не само да са на ниво завоюване на медали, но най-вече и да са здрави, защото виждате в тази ситуация е сложно дори да се пътува, камо ли да се прави една така дълга подготовка. Така или иначе, сме горди от това, което се получи и в младежите, и в девойките. Имахме и пропуснати шансове в финалите. Можеше и като отбор, може би, това е мое виждане, съвсем реално, ако си бяхме направили програмата изцяло, дори в отборното класиране мъже да бъдем трети, защото тръгнахме много слабо, но после те пък събраха сили и някакси се справиха, за което ги поздравявам. По отношение на младежите имаме един страхотен отбор, който наистина за първи път конкуренцията вътрешната е страхотна и трябваше да се изберат 5 състезатели от 15 младежа, които наистина всеки един щеше да бъде достоен да присъства в отбора. Така че поздравления за личните треньори, които готвят момчета, защото те са и от провинцията, една част от тях. Имаме едно момче, което се готвише в България, но е и канадски гражданин. Така че в последните години се е хвърлило много труд, виждате, и в крайна сметка резултата вече е налице. Поздравявам всички тези, наистина и ръководството, и личните им треньори, които работят с тях, всички, които са били съпричастни към подготовката, и момчетата, момичета са вече наистина най-важните и героите, които всъщност е повода, за които ние да сме тук. Така че аз им благодаря честито, надявам се, че в тази 2021 година пък ще имаме още поводи, тъй като ще бъдем и, или надявам се, ако всичко е наред, домакини на Световна купа град Варна през май месец, спортна гимнастика и домакинство на първото такова по паркур в септември месец. Така че имаме, нали, амбиции за все повече като развитие на нашия спорт и всъщност Олимпийските игри, които към днешна дата единствено Дейвид Хъдълстон има квота. Така че очакваме от него повече, но най-вече да сме здрави, така че честито още един път.